Здравейте, Овекинт! Ние сме децата от клуб по креативно писане, говорене и драматизиране с ръководител Аглика Дамаскова. А това е нашият аудиотеатър. Днес ще започнем с поредицата от драматизации, за да представим книги, които препоръчваме на наши съученици. И така! По какво да разпознаете вещицата? Беше вечер. Бабата изкъпа момчето във ваната и го заведе в дневната, за да му разкаже друга история. Тази вечер ще те науча да разпознаваш вещицата, ако видиш такава. Със сигурност ли ще разпозная? Не. И в това е проблемът. Но можеш да си почти сигурен. Тяра се шепепе от пурата в скута си и момчето се надяваше, че няма да се подпали преди да му е казала как да разпознава вещиците. Първо, истинската вещица със сигурност ще носи ръкавици, когато я срещнеш. Ами през лятото, когато е гореща? Дори и през лятото. Налага се. И знаеш ли защо? Защо? Защото вещиците нямат ногти. Вместо човешки, те имат тънки извити ногти като на котка и носят ръкавици, за да ги скрият. Разбира се, много напълно почтени жени носят ръкавици, особено през зимата. Затова този знак няма да ти е от голяма помощ. Мама носеше ръкавици? Не и в моя дом. Вещиците носят ръкавици дори и вътре. Свалят ги само когато си лягат. Откъде знаеш всичко това, баба? Не ме прекъсвай. Просто ми се довери. Второто, което трябва да запомниш е, че истинската вещица е винаги плешива. Плешива ли? Плешива като сварено яйце. Има нещо нередно в това жена да е плешива. Защо са плешиви, баба? Не ме питай защо, но те уверявам, че по главите на вещиците не расте нито косъмче. Ужасно! Отвратително. Щом като е плешива, значи лесно ще я забележа. Изобщо не е така. Истинската вещица винаги прикрива плешивостта си с перука. Носи най-изящните перуки, а е почти невъзможно да различиш първокласната перука от обикновената коса. Освен ако не я дръпнеш от главата й. Тогава ще я дръпна. Не ставай глупав. Не можеш да дърпаш косата на всяка жена, която срещнеш, дори да носи ръкавици. Само опитай и вижте какво ще стане. Значи и това не е много полезно. Никой от знаците не е от помощ сам по себе си. Чак когато ги видиш всичките на куп, ще се досетиш какво става. Въпреки това, перуките създават голям проблем на вещиците. Защо? Скалповете им ги сърбят ужасно. Когато се постави върху гола кожа, сърби отвратително и по главата се получават гадни рани. Вещиците им викат обриви от перуки. Не можеш да си представиш колко сърби. По какво друго мога да разпозная една вещица? Обръщай внимание на ноздрите им. Вещиците имат малко по-големи ноздри от обикновените хора. Ръбовете на ноздрите им са розови и заоблени като черупката на раковина. Защо имат толкова големи ноздри? За да надушват по-добре. Истинската вещица има удивително обоняние. Може да подуши дете на другия край на улицата в непрогледна нощ. Мен не можеш да ме подуши. Так му се изкъпах. О, може. Колкото си по-чист, толкова по-ясно вещицата надушва миризмата ти. Това не може да е вярно. Напълно чистото дете мирише отвратително за вещицата. Колкото по-мръсен си, толкова по-малко ще миришеш. Но в това няма никакъв смисъл, бабо. О, има и още как. Мирише не мръсотията, а ти. Миризмата, която се разнася от твоята кожа, владява вещиците. Тя се носи на талази, а тези зловонни вълни, както ги наричат вещиците, се носят из въздуха и ги удрят право в носа. Направим се завива свят от тях. Чакай малко, бабо. Не ме прекъсвай. Искам да кажа, че когато не си се мил една седмица и кожата ти е мръсна, тогава от нея не се излъчва толкова силна воня. Повече никога няма да се къпя. Просто не се къпи прекалено често. Веднъж месечно е напълно достатъчно за едно здраво мислещо дете. В такива мигове най-много те обичам, бабо. А в тъмната нощ вещицата как различава миризмата от дете от миризмата на възрастен? От възрастните не се разнасят зловонни вълни, само от децата. Но аз не мириша, наистина, нали? В момента не воня. На мен не ми миришеш. За мен ухаеш на малини и сметана. Но за вещите вониш отвратително. На какво им мириша? На кучешко, ако. На кучешко, ако ли? Не мирише на кучешко, ако. Не е вярно. Не ти вярвам. Освен това, за вещиците ти миришеш на прясно кучешко, ако. Не е вярно. Знам, че не мирише на кучешко, ако било то прясно или изсъхнало. Няма смисъл да спориш. Това е факт.
Затова, ако на улицата се размине с жена, запушила нос, тя спокойно може да бъде вещица. Има още нещо, което да ти кажа за вещиците. Слюнката им е синя. Синя ли? Не е възможно. Слюнката им не може да е синя. Лъжеш, бабо, никой няма синя слюнка. Вещиците имат. На мастило ли прилича? Точно така. Дори пишат със слюнката си. Използват онези старомодни писалки и просто плюнчат писеца. Мога ли да забележа синята слюнка, бабо? Ако вещицата ме заговори, ще успея ли да я видя? Само ако се вгледаш внимателно. Ако се взреш много внимателно, вероятно ще зърнеш синкавият цвят на зъбите, но той не си речи много. Ще го забележа, ако тя се изплюе. Вещиците никога не плюят. Не се осмеляват. Момчето не можеше да повярва, че бабата би го излъгала. Всяка сутрин тя ходеше на църква, а преди всяко хранене казваше молитва. Човек, който прави тези неща, не би излъгал. То започваше да вярва на всяка нейна дума. Това е всичко, което мога да ти кажа, но тези знаци едва ли ще са ти от голяма помощ. Никога не можеш да си напълно сигурен дали една жена е вещица, само като я погледнеш. Обаче, ако носи ръкавици, има големи ноздри, странни очи, коса, която прилича на перука и ако зъбите й са синкави, в случай, че забележиш всички тези неща на куп, веднага си плюй на петите. Бабо, ти като малка срещала ли си вещица? Веднъж. Само веднъж. Какво се случи? Няма да ти кажа. Ще се оплашиш до смърт и ще сънуваш кошмари. Моля те, разкажи ми! Не. Някои неща са твърде ужасни, за да ги изричам на глас. Има ли нещо общо с това, че нямаш един палец? Изведнъж бабата стисна старите си сбърчкани устни като щипци, а ръката, с която държеше пурата, унази без палеца, потрепери леко. Момчето зачака. Тя не го погледна. Не продума. Внезапно се бе затворила напълно себе си. Разговорът бе приключил. Лека нощ, бабо. Бабата не помръдна. Момчето излезе тихо от стаята и отиде в спалнята си. Интригуваща, нали? Това е отказ от книгата на вещиците на великолепния английски автор Роал Дал. Ние сме Аника, Жени от 9-ти клас и Макси от 7-ти клас. И това е нашият аудиотеатър.